Losi, Sebastian Dorsey. Musica, Didier Julien. Regisseur, Jean-César Suchorski, Prince Argai. Нью-Йорк, 2075 година. Черната кралица, жестока вещица с хиляда сили, владее света на бъдещето. С магия отнема младостта и красотата на девойките и остава безсмъртна. Като омагьосва младата Ейнджел, предизвиква гнева на годеника и принц Аргай. Светкавица го праща от средните векове в Нью-Йорк повече от 1000 години по-късно. Той намира убежище при детектива Оскар Лайтбулб, помощника му Барнаби и секретарката му госпожица Мун. Те се съгласяват да му помогнат. Принц Аргай, това е една удивителна история. С помощта на машината на Хъксли, те намират странна пророческа книга, написана средните векове, и я записват в компютъра си. Всеки стих посочва една съставка за създаването на антидота, който ще събуди Ейнджел и ще развали магията на Злата кралица. Кралицата усеща опасността и използва книгата да следи нашите герои и да им пречи да създадат антидота, който ще я унищожи. Тъкмо когато решава, че има предимство, като затваря Ейнджел, късметът отново се усмихва на приятелите ни. Паша бяга от F-107, взимайки със себе си Хъксли. Но преди да отлети, взривява ужасната планета Затвор. Междувременно принцеса Лорелай дава убежище на Мун и Ейнджел. Всички заминават за Китай да открият дивата орхидея, 11-ти елемент на антидота. Кралицата е бясна и праща армиите си след тях. Глава 21. Свещената перла. Няма време за губене. Бойните самолети пристигат. Какво ще правим? Няма да се съберем в машината на времето. Не се тревожете. С Чанг може да се скрием у братовчета му. В Нью-Йорк ли отиваме? Не искам Ейнджел да се връща в бъдещето. Напълно си прав. Пред стария храм Шенг Су се простира в планини от памук. На най-високия връх лежи свещената перла. Шенг Су? Храмът на учителя Уенг? Кой е той? Учителят Уенг ни помогна да намерим лотосовото цвете. Той е човек с много добродетели. Тогава ще отидем при него. Нью-Йорк, 2075 година. Открихте ли нещо? За сега не, Ваше Величество. Няма следа от съставките. Безмазъчната секретарка е разпознала клонинга. Дала ни е невярна информация. Съобщете ме, ако ги откриете. Да, Ваше Величество. Геко. Враговете ни вече заминаха, Ваше Величество. Тръгнаха към храма от пророчеството. Иди и ми ги доведи. Да, Ваше Величество, отивам право там. Шенг Су, 1250 година. Скъпа Муни, не ми изглеждате много добре. Добра съм. Вече знаете цялата история, учителю Уенг. Силите на злото са могъщи. Разчитайте на мен. Аз съм на ваша страна в битката. Учителю, чували ли сте за свещената перла? Разбира се, чистотата на перлата е несравнима и тя е силно желан предмет. Казват, че е по-могъщи от светкавица. А планините от памук? Пред вас са. Значи това са планините. Красива гледка. Имам предчувствие, че ще се катерим по тях. Трябва да се разделим. Аз, госпожица Муни Хъксли, ще се върнем в Нью-Йорк. Трябва да приберем чантата с съставките. Не бива да рискуваме. Ами, Ейнджел, бих искал да остане при вас, господаря Уенг. Ще се погрижа за нея. Не се тревожете. Благодаря. Благодаря, учителю Уенг. Не трябва да оставате тук. Черната кралица знае за пророчествата. Ще пристигне всеки момент. Време е да тръгваме. Случайно да знаете точното место нахождение на свещената перла? Според легендата, този, който ще я намери, ще бъде защитен. Ще се върнем да те вземем. Успех, момчета!
Нью-Йорк, 2075 година. Гръм и мълнии. Не мога да повярвам. Офисът е обърнат наопаки. Не са пропуснали нито едно място. Това е работа на Злата кралица. Идвала е да открадне съставките. Значи всичко е свършено. Мътните ме взели. Открили нещо, Оскар? Ако беше идвала кралицата, нямаше да прави дупка в прозореца. За какво говориш? Вижте как е изрязано стъклото. Може да е работа на обикновени крадци. Не е на кралицата. Това е добра новина. Да потърсим чантата със съставките. Не е останал никой, господарю. Никой, навсякъде е пусто. Трябваше да се сетя, щом не са тук, вече изкачват онази планина. Прав си, Геко. Търсят перлата. Свещената перла. Намери ги. Спри ги. Ако я вземат, ще има 12 съставки за антидота. А колко им трябват, ваше величество? 13, Геко. Трябват им 13. Не можем да си позволим повече грешки. Да тръгваме. Нека доброто победи злото. Станах на висулка. Да, влагата пропива през дрехите ни. Как изобщо ще намерим перлата? Виж, там няма край. Пророчеството казва най-високия връх. Кой по-точно? Мисля, че е този. Така ли? Кой? Ето този. Изглежда най-висок от всички. Очакваш да се катере до върха му с теб? Очакваш да те оставя тук. Хайде, да вървим. Виждам един търговец. Почитаеми странници, добре дошли в земята на вечната мъгла. Поздрави и на теб. Сигурно пътувате отдалеч, за да стигнете до тук. Но си заслужава. Вижте, пейзажът се променя всеки миг. Никога не е един и същ. Прекрасен е. Наистина е красиво. Искаме да купим здраво въже. Какво става, Оскар? Здравей, Чарли. Всичко наред ли е? Не е зле. Имаме проблеми. Ни трябва помощта ти. Току-що ни ограбиха. Гледайте. Случайно да знаеш нещо. Да, може би. Въпрос на живот и смърт. Сигурен съм, че знаеш нещо. Мога да мина да те взема след работа и да пинем нещо. Супер! Но първо трябва да решим проблема. Чарли, можеш ли да ни помогнеш? Тадж Махал, клуб в центъра на китайския квартал. Трябва да идете да го видите. Тадж Махал, благодаря, Чарли. До скоро, сладурано! Да, добре, до скоро. Много изискан млад приятел. Нали не смяташ да излезеш този идиот? Госпожице Мун, имате изумително чувство за дълг. Нали не очаквате да прекарам вечерта с това чудовище? Ти губиш, той е чудесен момък. Какво има, кралице моя? Каква е тази внезапна тъга? Не съм тъжна, Луцифер. Бясна съм. Усещаш ли как се задава поражение? Никога няма да направят антидота. Остават им само още две съставки. Ще им попреча. Не забравяй, че твоята загуба е и моя. Ще трябва да започнем от начало. Тогава ми помогни, Луцифер. Къде са те? Къде са съставките? Аз съм господарят, сведи очи. Така е по-добре. Получаваш помощта ми за последен път. Иди в Тадж Махал. Студено ли ти е? Ужасно, скоро ще се превърна на висок. Сигурен ли си, че искаш да се катериш?
ще бъде много трудно. И най-малкото подхлъзване ще бъде фатално. Трябва да дойда с теб, можеш да се загубиш. Вържи се здраво, Барнаби. Не се тревожи. Дано перлата е там горе. Там е. Има ли някой? Да, благородни страннико. Търси информация. Добре ли си? Да, лесна работа. И дете може да го направи. Помощ! Барнаби! Не мърдай! Ще издърпам въжето! Барнаби! Барнаби! Отговори ми! Само това ни трябваше. Елементите са на наша страна. По описанието на търговеца, двамата мъже са принц Аргай и глупавия му приятел, катерят се в онази планина. Офицер, изпрати хората си горе. Самолетите не могат да летят в тази буря. Защо? Въздухът е зареден с електричество. Ловците ни ще бъдат пратени в бъдещето. Жалко за ловците, бурята няма да продължи вечно. Добре, господарю. Пристигнахме. Не забравяйте, че ако не намерим кръците, с нас е свършено. Няма да можем да направим антидота. Ужасно. Само заради някакви кръци. Как ще го направим? Ще влезем и ще го решим вътре на място. Много необичайно. Няма да е лесно да намерим кръците тук. Здравейте, добри ми човече. Търсим една банда кръци и смятаме, че може би знаете нещо. Готови сме да предложим щедра награда за информацията. Дали е безопасно да му говориш така? Това място е пълно със съмнителни субекти. Малко пари под масата не са навредили на никого. Бихте ли дошли с нас? Видя ли, бях прав. Къде по-точно ни водите? Господин По, влезте, почитаеми приятели. Паша! Добре дошли в Тадж Махал, приятели. Супер! За мен е удоволствие, Паша, но какво правиш тук? Тадж Махал е новото ми скривалище. Не виждам принц Аргай. Оставихме го в средните векове. Отида да търси 12-ти елемент. Голям напредък, Оскар. Не съвсем. Кръците са на хули и са откраднали чантата с другите съставки за антидота. Ще бъде катастрофално, ако не ги намерим. Господин По, това, което търсите, е тук. Съставките са у вас? Всичко откраднато в града пристига при нас. Паша не обича да ограбват приятелите му. Всичко е вътре. Нищо не липсва. Как да ти се отблагодаря? Като останете живи, Оскар. С
Търси навсякъде и арестувай всички негодници. Открий бегалците! Ваше Величество, силите ни обкръжиха Тадж Махал. Идеално. Време е да тръгваме. Кралицата скоро ще пристигне. Какво ще правим? Ще се измъкнем. Да вървим. Барнаби! Барнаби, кажи нещо. Леле, главата ми. Барнаби, добре ли си? Не съм бил по-добре никога. Виж, полицията. Кралицата едва ли е далеч. Какъв лош късмет. Бързо, трябва да се качим горе. Пак ли? Забелязахме бегалците. Идеално, съвсем скоро ще бъдат наши. Виж, Барнаби, успяхме. По-нагоре няма накъде. Това е върха. Сега трябва само да намерим перлата. Виждаш ли нещо, Барнаби? Абсолютно нищо. Полицията се приближава. Побързай, Барнаби. Какво правиш? Ела да ми помогнеш. Трябва да преместим тази скала и да я пуснем върху войниците. Хайде! Хайде, бутай силно! Не! Аргай! Погледни! Скалата пада върху полицията. Успяхме! Видя ли как се отклони светкавицата? Точно както каза господаря Уенг, перлата е по-силна от светкавица. Хайде да я вземем. Перлата. Свещената перла. 12-тият елемент, Барнаби. Открихме го. Да! Барнаби, да се махаме от тук. Да там. Няма следа от заподозрените, Ваше Величество. Претърсихме навсякъде. Изглежда мястото е било на паша. Паша? Унищожете всичко, връщаме се в средните векове. Да, Ваше Величество. Черната кралица унищожи целия квартал. Не се тревожи. Вие сте в безопасност. Ще оставим приятелите ни тук, господин По. Последна спирка. Ще вземем машината на времето и ще потърсим другите. Паша, може би няма да се виждаме известно време. Грижи се за себе си и приятелите си, Оскар. Точно това ще направя. Благодаря за всичко, което направи за нас. Довиждане, приятели. Да не губим време. Аргай и Барнаби ни чакат. Никога няма да успеем. Бурята отминава, господарю. Можем вече да пуснем самолетите. Идеално да тръгваме. Да пресечем бягството им. Виждаш ли каквото виждам аз? Кралицата. Скри се. Какво става, Геко? Всичко е под контрол, Ваше Величество, въпрос на минути. Колко са в планината? Двама, Ваше Величество, принц Аргай и помощник детектива. Оттегли самолетите. Ще ги довършим веднъж завинаги, Геко.
Самолетите си тръгват. Това не ми харесва. Барнаби. Да? Трябва да скочим. Там долу? Невъзможно е. Това са повече от 100 метра. Ще си счупим вратовете. Няма друго решение. Перлата ще ни защити. Хайде! Чакай! Представлението беше великолепно, нали, Гекко? Нашите приятели ще видят какво означава горящ ад. Едва ли са се измъкнали с Богом на 12-ти елемент. С Богом, Антидот. Сега какво, ваше величество? Ще вземем последната съставка. Така триумфът ми ще бъде пълен. Много скоро Оскар Лайтбулб и Ейнджел ще бъдат под моя власт. Корабът на кралицата. Гръмми, мълни, никога не се предава. Изглежда сякаш си отива. Планината е обхваната от пламъци. Няма да можем да ги измъкнем. Дано кралицата не ги е хванала. Вижте, там долу. Аргай и Барнаби. Прекрасно. Това е чудо. По-добре ли си, принц Аргай? Мислих, че това е краят. Бънчи, скоковете са готини, но не и без въже. Това е сигурно. Можехте да се убиете. Така е. Нямахме избор. Трябваше ни свещената перла. Свещената перла у вас ли? Видя ли, Муни, късметът пак е на наша страна. Остава ни още една съставка. Само една и ще можем да направим антидота. Като се замисля, какви приключения преживяхме заедно, Аргай. Скоро ще можем да развалим магията на Ейнджел. Убеден съм. Аз също, шефе. Дните на кралицата са преброени, мога да се обзаложа. Барнаби, така се изплаших за теб. Показа голяма смелост. О, нищо работа. Доброто победи злото. Още не, учителя Уенк, още не. Но се приближаваме към целта си. Вижте какво намерихме до сега. Вече можем да добавим и свещената перла, Аргай. Остава ни още един елемент и ще можем да създадем антидота. Тогава какво чакаме? В Нотр-Дам за последно идете, към антидота душа добавете. В кандилницата мян гори, накрая надежда ще цари. Ще успеят ли принц Аргай и приятелите му да победят силите на злото? Ще успеят ли да избегнат жестоките капани на черната кралица? Ще успеят ли да създадат антидот и да развалят магията на младата Ейнджел? И така да унищожат черната кралица? Аргай знае, че оцеляването на света зависи от силата на любовта му. Не пропускайте следващото вълнуващо приключение на Аргай през времето и пространството в кандилницата. Записът е осъществен в студио Александра Аудио. Изпълнителен продуцент Васил Новаков. Преводач Йоанна Йорданова. Ролите озвучиха артистите Ася Братанова, Здравко Димитров, Анатолий Божинов, Николай Пърлев. Тон режисьор Димитър Русев. Режисьор на дублажа Петър Върбанов. Oh,